ще дадеш 50 000 евро за провеждане и домът ти пак да изглежда ефтин. И в същото време можеш да направиш домът ти да изглежда като Pinterest или луксозен хотел без огромен бюджет. Разликата почти никога не е в цената, а в грешките, които повечето хора правят, дори без да осъзнават. В това видео ще ти покажа 5 от най-честите грешки, които моментално развалят визията на дома и най-важното, как можеш да ги оправиш още днес. Ако за първи път не виждаш, аз съм Виктория и помагам на хора, които са си купили ново жилище, да го направят да изглежда дизайнерски, без да плащат 20 000 евро плюс на интериорен дизайнер и без да се налага да плащат за скъпи грешки при обзавеждането. И сега да преминем към грешките. Започваме с първата грешка номер 1 – малък килим. Това е може би една от най-често срещаните грешки и честно казано моментално прави пространството да изглежда по-малко и незавършено. Повечето хора вероятно купуват по-малък килим, просто защото им изглежда по-евтино или пък най-вероятно не знаят какъв е точния размер. Но проблемът е, че малкият килим визуално разпада пространството. Килимът трябва да бъде достатъчно голям, така че предните крака на мебелите да стъпват върху него. Ако се чудиш между два размера, просто избери по-големи. Грешка номер 2. Студено бяло осветление. Това може би е най-гадното нещо, което можете да объркате. Нищо не убива топлата, уютна атмосфера по-бързо от студена бяла светлина. Това е осветление тип болница, офис, супермаркет и в един момент, колкото и красиви мебели да имаш, просто пространството изглежда студено, неуютно и просто не ти е приятно да си там. Вместо това използвай топла светлина 3000-3500 келвина за основно осветление и 2700 келвина за допълващите амбиент светлини, които създават атмосферата вечер. Така че ако основното осветление в хола ти е 3000 келвина, а допълнителното ти е 2700 келвина, това е точният баланс между уютно и практично. 2700 келвина е най-подходяща светлина за основни лампи, LED ленти, лампи, които висят над трапезарната маса, декоративно осветление, нощни лампи до леглото. Това на секундата прави дома по-уютен, по-луксозен и по-жив. И честно казано, това е една от най-евтините промени с най-голям ефект. Грешка номер 3 – твърде къси завеси. Тази грешка визуално смалява дома. Много хора слагат корнизите си точно над прозореца, но дизайнерите никога не правят това. Сложи завесите си да падат от тавана до земята. Това прави таваните да изглеждат много по-високи, пространството по-въздушно и цялото помещение пъти по-луксозно. Грешка номер 4. Само една централна лампа. Ако единствената светлина в стаята идва само от тавана, пространството абсолютно винаги ще изглежда плоско и без никаква атмосфера. Луксозните домове и хотели винаги използват наслагване на осветлението. Какво значи това? Значи, че можеш да комбинираш LED ленти, акцентно осветление, амбиентно осветление, лампи над масата, аплици, т.е. стенно осветление, като всичко това създава една дълбочина и приятна атмосфера. Грешка номер 5. Твърде много цветове. Това всъщност е причината много домове да изглеждат хаотично и разхвърлено вместо дизайнерски направени. Хората много често купуват мебели по-отделно, декор по-отделно и цветове без обща визия. Избери два основни цвята и един акцентен цвят. И просто ги повтаряй в различни текстури. Това е една от най-големите тайни на скъпия интериор. Не много цветове, а точна цветова палитра от малък брой подбрани нюанси. А какво всъщност прави един дом да изглежда скъп? Със сигурност не и скъпите мебели. По-често това са правилните пропорции, осветлението, текстурите, точната цветова палитра и не на последно място вниманието към детайла. И честно, аз не съм интериорен дизайнер, просто минах през целият този процес абсолютно сама, когато обзавеждах моя дом. Гледах, тествах, правях грешки, променях доста неща, докато не стигнах до момент, в който всеки нов гост вкъщи ме пита кой е дизайнера и с кой сме работили, за да постигнем визията на нашия дом. И тогава всъщност осъзнах, че много хора имат нужда точно това, просто някой, който да им помогне да избегнат скъпите грешки и да направят домът си дизайнерски без огромен бюджет и без да се налага да плащат огромни суми на интериорен дизайнер. Ако в момента обзавеждаш нов дом и искаш по-ясна визия, правилна посока, да избегнеш скъпи грешки и домът ти да изглежда уютен, премиум и завършен, можеш да се запазиш безплатно 15-минутна консултация с мен, като ми пишеш на лично съобщение в социалните мрежи, които ще
изглежда ето тук на екрана. Линк ще има и долу в описанието. И също така, ако това видео ти беше полезно, ще се радвам да се абонираш за канала ми, защото тук ще говорим за абсолютно всичко, което прави един дом да изглежда дизайнерски, без огромен бюджет и без нуждата да плащаш на интериорен дизайнер.